В това видео ще ти покажа 19-те най-добре заплатени работи в фриланс индустрията през 2023 година. Да започваме! Ако за първи път попадаш тук, аз се казвам Станислав Славев и съм основател на ASAMFree, най-доброто място в България, ако искаш да си успешен със своят фриланс бизнес. Без да губим време, нека се насочим към моя монитор. Добре дошли на моят екран. Информацията, която ще разгледаме днес, а именно 19-те най-добре заплатени работи в фриланс, всъщност е предоставена от Upwork. Те самите правят този анализ и ни дават тази информация, затова сега ще разгледаме с вас. Ето нагледно 19-те позиции, за които Upwork казва, че се плаща най-добре през тази 2023 година. Ще разгледаме всяка една от тези индустрии индивидуално и ще видим какво Upwork ни казва за заплащането в тези ниши. Започваме с първата, а именно PR, Public Relations Manager. И какво ни казва тук, че всъщност работата е от 50 до 100 долара на час, което не е малко всъщност. И казва, че най-вероятно ще има растеж в следващите години. Втората работа е бизнес консултантство и там плащат от 28 до 98 долара на час. Като разбира се, това зависи много от нашите умения, нашият предишен опит и разбира се, това не означава, че няма обяви, които за 20 долара на час да започнат или за 120 долара на час да започнат. Това е просто средното, което се плаща в платформата за тази професия. Тук е момента да те съветвам да изгледаш това видео до края, защото в края на това видео ще ти споделя как можеш да започнеш своята фриланс кариера. Следващата работа е Media Buyer. Ако не ви е понясно какво означава Media Buyer, всъщност това е човекът, който купува рекламите в рекламните пространства, като социални мрежи и така нататък. Тоест това е човека, който ще изхарчи нашите пари за рекламния бюджет, като тук средно плащат от 50 до 200 долара на час. Моите наблюдения и в комуникация с други експерти всъщност точно в тази област са, че най-добрите таланти не стоят в Upwork в тази сфера. Така че не се очудвам това високо заплащане, понеже всъщност има много търсене за много добър талант и съответно когато хората намерят такъв, не искат да го пуснат и съответно не е много лесно да намерят такъв добър талант. Ако искате да разберете малко повече в детайли, имаме интервю с Цветелин Ботев, който е експерт в тази област и може да ви сподели малко повече. Следващата работа е тази на фотограф. Като разбира се, работейки в Upwork с фотография, вие или трябва да отидете на някое място да заснемете нещо, или клиента примерно да ви изпрати продукти и вие да ги заснемете. Тоест, тук е малко по-ограничено в какво покрай вас се търси като работа. Следователно в градове с по-голямо население тази професия ще има много по-добра реализация, като тук говоря не само за София, ами и извън България. Отново имаме интервю с невероятен професионалист Деница Райкова, която работи като фотограф и се фокусира върху продуктова фотография, но същевременно ходи локално да снима при клиенти, като тя се базира в Англия. Интервюто с Деница отново може да намерите в нашия канал. Следващата работа е свързана с Artificial Intelligence или изкуствен интелект, така нашумелият изкуствен интелект и виждаме, че тук средното заплащане за Machine Learning инженери е от 25 до 50 долара, а за AI инженер малко повече от 30 до 60. Покачването на желанието за разработка на повече такива инструменти и бизнеси съответно се забелязва и покачване за интереса към тези хора с 20% до 2031 година. Data Analyst, една доста важна позиция за растящи бизнеси, а и не само, е със заплащане от 20 до 50 долара на час. И вижте тук какво Upwork казва, нищо, че повечето дейта аналисти работят full-time за компании, може да се намерят и такъв вид проекти и в платформи като Upwork. Като тук отново виждаме прогноза за растящо търсене за този вид талант. Стигаме до следващата тип работа, а именно тази на копирайтерите или хората, които пишат текстове. Това е едно от най-разпространените умения, с което всъщност хората стартират своят фриланс кариера, тъй като малко или много всеки може да набира някакъв текст. Вече колко е добър, колко е полезен за бизнеса, това е нещо друго, но всеки може да започне и затова има толкова много предлагане. Средното заплащане за един копирайтер в платформата е от 19 до 45 долара на час. Моето наблюдение е, че добри копирайтери винаги ще се търсят, както добър талант навсякъде, но немалка част от работата ще може да бъде свършена всъщност от AI. И тук не казвам, че копирайтерите ще останат без работа, по-скоро казвам, че AI ще бъде много
важен инструмент в ръцете на копирайтерите, с които те да си вършат работата. Следващата работа, която виждаме, е тази на Project Manager, като заплащането, което виждаме всъщност тук, е долу-горе същото като това на копирайтерите. Тук отново забелязваме тенденция в повишаване на търсенето за конкретно тази позиция. Лека по лека влизаме в диджитал маркетинг, а именно диджитал маркетинг консултант, като тези хора покриват нуждите като SEO, email маркетинг, social media маркетинг, контент маркетинг на бизнесите и средното заплащане от 15 до $45 за такъв вид позиции. Доста е общо, като кажем диджитал маркетинг консултант и повечето хора се фокусират върху някаква конкретна ниша от дигиталния маркетинг или съответно обхващат повече проблеми, повече нужди, но съответно не с такава експертиза, дълбока експертиза в една конкретика от тези стълбици. Следващата позиция е за едитър, но не видео едитър, ами човек, който преглежда и проверява текстовете, така че те да бъдат готови за публикуване. Често такъв вид работи изискват проверяването на дори съдържанието за цяла книга, списание или други. Заплащането от 20 до $40 на час, като тук забелязваме тенденция, че ще намалее една идея търсенето за този вид обяви, но това не бива да ви плаши. Upwork казва тук, че около 10 000 такива възможности се отварят, публикуват всяка година в тяхната платформа. Mobile App Developer е следващата позиция с заплащане от 18 до $38 на час, като тук забелязваме, че ще има растеж в тази насока. Според мен във всички сфери, когато става въпрос за някакъв вид development, за mobile app, website development, software, AI machine learning, ще виждаме покачване на това, тъй като все повече и повече софтуер бива създаван покрай нас. Social Media Manager, друга позиция, която много от вас са помислили, ако искат да стартират с фриланс, и заплащането за това е от 14 до $35 на час, като тук забелязваме тенденцията за покачване на нуждата от този вид талант. Защо хората считат тази позиция за сравнително лесна да стартираш фриланс с нея? Ами защото често се свежда до това вие да менежирате постването и създаването на съдържание за нечий бизнес акаунт. Често защото собствениците на бизнес нямат това време, а и съответно вие може да имате малко по-добри умения в тази насока. Счетоводство е следващото нещо, което разглеждаме. Нещо доста отговорно с заплащане от 12 до $32 на час, като също тенденцията е, че ще се покачва в търсене. Защо? Ще си кажете, защо е толкова ниско заплащането? Според мен заплащането не е ниско, а е свързано с типажът работа. Тоест, типажът работа на един счетоводител всъщност е доста време отнемаща и постоянна в времето. Да, разбира се, съществуват краткосрочни проекти, но ако се замислим, счетоводството е нещо дългосрочно, за това се натрупват и повече часове. Дори тук Upwork казва, че може да намерите extensive list с много такива високо заплатени проекти в Upwork. Следващата професия, която разглеждаме, е тази на web дизайнерът, като тук заплащането от 15 до $30 на час, като се забелязва отново тенденция за повишаване на това търсене с 23%. Много трябва да имаме предвид, че това е средно аритметично на този вид работи, защото някой от вас, ако е много добър експерт, би си казал, добре, може би ако работите на $30 на час, нали, няма да ми е достатъчно. И това също е окей, тъй като Upwork не казва до $30 на час е максимума. Просто това, което казвате, е, че повечето работи се свършват в този диапазон. Web Developer е следващата позиция, която разглеждаме, като тук става въпрос както за фронтенд, така и за бакенд или full stack development, като тук заплащането е близко до всъщност web designers от 15 до $30 на час и отново забелязваме тенденция за растеж в тази индустрия. Ако сте в индустрията, разбира се, знаете, че добрите full stack девелопери са по-добре заплатени, така че всеки може да намери своят price range, своята часова ставка, като да отговаря на вашите умения. За професията програмист заплащането от 15 до $30 на час, като тенденцията е всъщност това да намалее като търсене. Следващата професия, която разглеждаме, е тази на видеографър, която е различна от видеоедитър. Видеографър е човек, който всъщност заснема самите събития, самите моменти. И заплащането е от 15 до $30 на час, като тенденцията е за растеж за тази професия и индустрия. Честно казано, да сте видеографър само в Upwork би било малко трудно. Първо, трябва да сте на локация, която всъщност би имало такова търсене. Тоест, ако сте от село Долно на Нагорнище, едва ли
ще си изкарате прехраната от Upwork с точно тази ниша индустрия. Може би трябва да разгледате видеоедитинг в платформата и най-вече да се обзъртате за локални клиенти. Следващата професия е по-различна и по-интересна, именно хост на подкаст шоу. Заплащането е от 15 до 25 долара на час и съответно трябва да сте добри с интервюта и да може да провеждате някакъв читав разговор, като най-вероятно биха желали съответно английският ви да е на добро ниво. Но все пак възможности се крият зад всеки ъгъл, както се казва. Следната 19-та работа, която разглеждаме, е тази за виртуален асистент. Нещо, което също е много препоръчително за хора без много умения, които искат да стартират с фриланс. Средното заплащане е от 10 до 20 долара на час, като работа, която изпълнявате е най-различна. Upwork казва, че търсенето ще спадне малко в следващите 7-8 години, но това не трябва да ви спира, ако ви искате да се занимавате сериозно с това. Благодаря, че изгледа видеото до тук и както ти обещах, ще ти споделя как може да започнеш своята фриланс кариера. Преди това обаче искам да направя един коментар за списъка, който току-що изгледахме. Ако ти имаш някоя позиция предвид, която не си видял в този лист, това не означава, че тя е по-ниско заплатена в платформата. Сега на темата какво всъщност ви е необходимо, за да стартирате. Ще бъда откровенно болезнено честен. Най-същественото нещо, което ви е необходимо, за да имате, за да стартирате добре и успешно и да разчитате на дохода, който може да получите от фриланс, е всъщност умение. Ако вие нямате почти никакви умения и си мислите, че ще влезете в платформата Upwork и ще изкарвате значителен доход, това граничи с илюзия. Ще ви кажа защо. Ако вие сте в позиция, която нямате много умение, искате да изкарвате пари от всякъде, с международни клиенти да работите когато си искате, вие всъщност сте като много други хора в света в момента. Това означава, че за този тип позиции, които са без много умения, има адски много предлагане от страна на други фрилансери. Това не означава, че все пак не може да стартирате, означава, че ще е адски трудно, докато стигнете до момента, до който вадите добър доход, най-вероятно вие вече ще сте с по-добро умение, което да размените на пазара. Нека кажем, че вече имате такова умение. Каква е следващата стъпка? Следващата стъпка всъщност е да направите ресърч на пазара. Тоест да видите какво предлагане има във вашата индустрия и колко плащат за този вид предлагане. По този начин вие ще разберете как да се позиционирате по-добре на пазара и колко да таксувате за вашите услуги. Ако искаш да забавиш още повече в това как да стартираш успешно с фриланс, те насочвам към тези видеа в нашия канал, които съм убеден, че ще ти бъдат от изключително голяма полза. Сега ще те помоля да харесаш това видео и да го споделиш с някой, на който знаеш, че ще им е интересно, за да помогнеш и на тях. Очаквам те в следващото ни видео. До скоро!